Механиците се заемат, аз си ядосвам. Ще си тръгна с колата на 100%. Започвам с проблема, не знам къде да го търся. Колата ми не върви, човек се чудя къде да я върна. Свивите пълни. Тези мастори обаче са като машина, всичко става бързо. Аз съм сервиза на AutoZone, пак тук не знам. Автомобила ми не пали, но не се давам. Механиците се заемат, а аз се ядосвам. Но ще си тръгна с колата на 100%. Започвам с проблема, не знам къде да го търся. Колата ми не върви, че чак се чудя къде да я върна. Сервизите пълни, тези мистори обаче са като машина, всичко става бързо. Аз съм сервиза на AutoZone, пак тук не знам. Автомобила ми не пали, но не се давам. Механиците се заемат, а аз се ядосвам. Но ще си тръгна с колата на 100%. Поглеждам към екрана, компютърът е включен. Обаче не се плаша, ще направят нещата правилно, това е ясно. Аз съм сервиза на AutoZone, пак тук не знам. Автомобила ми не пали, но не се давам. Механиците се заемат, а аз се ядосвам. Ще си тръгна с колата на 100%. There's no people in the body on my shirt.